Здравейте, днес с вас ще продължим нашето пътуване в първо послание на Павел към Коринтяните, 15 глава. И ще продължим, като разгледаме следващите няколко стиха от 42 до 49. И така, първо послание на Павел към Коринтяните, 15 глава от 42 до 49 стих. Само да припомня, предния път, използвайки примери, които са много близки до живота и разбираеми за човека, той доказва, че телата на сътворените от Бога същества на сушата и във водата се различават едно от друго. А също така, казва той, и небесните тела също се различават едно от друго. И той използва този разбираем пример, с който всеки би се съгласил, за да започне и този пасаж, който ще разгледаме. И той казва следното. Така е и възкресението на мъртвите. Тоест по същият начин. Така както телата на съществата, на сътворените от Бога същества на земята, на сушата, например, се различават едно от друго, така казва, ще бъде и при възкресението. Нашето тяло, което ще бъде погребано и което ще бъде възкресено, те ще се различават. И той прави едно сравнение между двете и по този начин ние придобиваме представа как ще изглежда нашето възкресенско тяло. Може би е трудно да си го представим, но с вяра можем да приемем, че това, което Бог ни казва, то е истина. И така, той започва и казва, сея се в тление, възкръсва в нетление. Нашето тяло е смъртно и преходно, каза апостол Павел. И то ще бъде погребано в земята един ден. И тук той ни връща и към казаното това, което можем да прочетем в Битие 3 глава 19 стих. След съгрешаването, след като те ядоха от дървото за познаване на доброто и злото, Бог показа какви ще бъдат последствията от това нещо. И в 19 стих той казва на мъжът следното. С пот на лицето си ще едеш хляб, докато се върнеш в земята, защото от нея си взет, понеже си пръст и в пръста ще се върнеш. Много ясно виждаме, че последствията от греха са това, че нашето тяло няма да бъде вечно. То ще бъде преходно, ще преживее физическа смърт, ще бъде погребано в земята. Павел казва обаче, нашето възкресенско тяло ще бъде нетленно, т.е. няма да бъде преходно, а то ще бъде вечно. Няма да може и да преживява смърт. По-нататък продължава и казва, сея се в безчестие, а възкръсва в слава. В посланието към филипяните, в 3 глава, апостол Павел отново засяга тази тема, за това, че нашето земно тяло и нашето възкресенско тяло ще бъдат различни. И той казва така, Господ Исус Христос, 3 глава на Филипяни, 21 стих, ще преобрази нашето унижено тяло, обърнете внимание, той казва унижено тяло, за да стане съобразно с Неговото славно тяло, според действието на Неговата сила, с която той може да покори всичко на себе си. Павел казва, че Христос притежава сила, с която може да покори всичко на себе си и със същата тази сила той ще преобрази, т.е. той ще промени напълно нашето земно тяло и той казва, че то е унижено тяло. И коренът на гръцката дума, преведена като унижено, означава депресирано, потиснато, деградирано, унижено. Кое е онова, което унижава нашето тяло, което го деградира? Защо нашите тела, които бяха създадени от Бога в чистота, за да служат и да изявяват Неговата чистота, Неговата праведност, Неговото съвършенство, защо по този начин е описано като едно тяло, което е безчестно, което е унижено? И отговорът е грехът. В посланието към римляните апостол Павел засяга това нещо и ни дава възможност да видим, че грехът, нашата греховност, нашата греховна същност водят до един начин на живот, който придава на нашето тяло съвсем друго виждане, друго разбиране. Например, в 6 глава на посланието към римляните, в 12 и 13 стих, той казва следното. И така, да не царува грехът във вашето смъртно тяло, та да не се покорявате на неговите страсти. Тук той говори, разбира се, за хора, които са спасени, преживели са новорождението. И той казва, не дейте да позволявате грехът да царува във вашето тяло.
Защото ако му позволите, то вие ще се покорявате на неговите страсти. И продължавай така нататък. И не предоставяйте частите на тялото си на греха като уръдие на неправдата или на неправедността, по-правилно, а предоставяйте себе си на Бога като оживели от мъртвите и частите на тялото си на Бога като уръдие на праведността. Тоест той казва, че когато сме грешници и не сме спасени, грехът царува в нашето тяло. И вършим делата на неправедността. Покоряваме се на страстите на греха. Тоест нашето тяло, вместо да прославя Бога, то върши грях, върши неща, които не прославят тялото ни, не прославят Създателя. То е унижено тяло, то е депресирано, то е потиснато тяло. И апостол Павел каза, че при възкресението нещата ще бъдат различни, те ще се променят. Вместо то да бъде в безчестие, както прочетохме и в посланието към филипяните, то ще бъде възкресено в слава, то ще бъде едно славно тяло. Сее се в немощ, възкръсва в сила. Всички ние сме съгласни, че телата ни не притежават неограничена сила и с времето нашата сила отслабва. Но каза, когато бъдем възкресени, ще имаме и ще притежаваме много по-различна сила. След това казва сее се душевно, одушевено тяло, а възкръсва духовно тяло. Душевно тяло. Едно тяло, което е управлявано от душата на човека. Когато човекът се ражда, той се ражда грешник, духът му е мъртъв. Липсва връзката, общението с Бога и Бог не е този, който ръководи живота ни. Ние живеем на основата на това, което се случва в душата ни. Заблудите, лъжите, това, което преживяваме. И нашето тяло, действията ни, те са ръководени от нашата душа. Казва обаче, че то ще възкръсне като едно духовно тяло. Много по-различно в своята същност. Ще бъде тяло в чистота, в праведност, в святост. И той продължава и завършва този 44 стих, като казва, има одушевено тяло, има и духовно тяло. Тоест той утвърждава тази истина, че телата са два различни вида. Душевно тяло, с което човек се ражда и съществува на земята, но има и духовно тяло, тяло с което той ще бъде възкресен, тялото с което ние ще бъдем възкресени. Тези няколко стиха не само, че ни разкриват какво ще се случи с или как ще изглежда възкресенското тяло, но те са и стихови, които ни дават и надежда. Надежда за ума, което ни предстои в възкресението. Че телата ни ще бъдат много по-различни. И така, продължаваме нататък. Апостол Павел завършва така 44 стих, като казва, че има одушевено тяло, има и духовно. И в 45 казва, така е и писано. Първият човек, Адам, стана жива душа, последният Адам стана животворящ дух. Тук той насочва вниманието ни към Адам, първият човек, и към Исус Христос. Той е наречен тук последният Адам. Обикновено последният, не звучи може би винаги добре, последният по успех, последният в класирането. Тук обаче под последен си има предвид, че това ще, след него няма да има друг такъв. Това е край. Завършек, приключено е. Казва се, че първият Адам, първият човек, Адам, той стана жива душа. И тук отново Павел ни връща и цитира случващото се в Битие при сътворението. Той казва, че първият човек или първият Адам, той беше сътворен от Бога и Библията казва, че той стана жива душа. Той беше сътворен от Бога. Последният Адам обаче, той е по-различен, или Христос е различен, той беше роден от Бога, а не сътворен от Бога. И нещо повече, първият Адам се казва, че получи живот от Бога, за да стане жива душа. Но последният Адам, Христос, стана животворящ дух, т.е. дух, който дава живот. И това, което четем в посланията на Павел, той утвърждава тази истина, че Христос е нашият живот, че той, който ни дава живот, той, който ни съживява. Четем същото и, например, и в Евангелието на Йоан. Там Исус каза, аз съм животът, аз съм този, който възкресявам, аз съм този, който давам живот, давам истински живот. И под живот има предвид духовният живот. Един живот, който Христос ни дава и благодарение на който ние ставаме завършени и цялостни Божии творения. И ние можем да имаме вечен живот. Така че, правейки това сравнение между Адам и между Исус Христос, ние виждаме
какво имаме, какво Бог ни дава в Исус Христос. Виждаме доброто, което ние получаваме. Този живот, тази промяна, добра промяна, която идва в нашия живот. Новорождението, без което няма как да бъдем спасени и без което не можем да бъдем част от Божието семейство. Така че тук той засяга една много важна тема. Темата за духовната същност или духовната самоличност на човека. Че има две самоличности. Онези, които се раждат по естествен начин, те са описани като в Адам, но тези, които са родени от Бога, те са описани като такива в Исус Христос. Последният Адам, който дава истински и пълноценен живот. И по-нататък в 46 стих апостол Павел казва, че обаче не е първо духовното, а одушевеното и после духовното. Тоест той описва поредицата и редът, по който се случват нещата. Ние се раждаме и съществуваме преди да повярваме като душевни същества. Но след това обаче, приемайки Христос, тогава когато Бог ни даде дарът на вяра, да ни отвори очите, да видим, че има един Спасител, който ни обича, който е умрял за греховете ни и който е бил възкресен за наше оправдание, за нашата праведност, за да имаме вечен живот, тогава ние се новораждаме и тогава, разбира се, ние вече ставаме завършени пълноценни личности. Но това е редът душевното и после духовното. Душевно тяло и след това духовно тяло. Апостол Павел продължава сравнението между Адам и Исус Христос, между първият човек Адам и последният Адам. И казва така, първият човек е от земята, пръстен. Вторият човек е от небето. Ето отново тази разлика. Въпреки, че той използва първият Адам, последният Адам, има много голяма разлика. Първият Адам беше сътворен, казва се, че той е от земята, пръстен. Тоест, той е крехък. Той има начало, има и край. Преходност. Вторият обаче казва, че той е от небето. Той е роден от Бога. Той е вечният Бог, който смири себе си, дойде на земята в човешко тяло, за да послужи на едно греховно човечество, което имаше нужда от живот, имаше нужда от прошка, имаше нужда от спасение. Така че той е от небето. Той е вечният Бог. 48 стих каза, какъвто е пръстеният, такива са и пръстените. Тоест, Адам, той е преходен, Адам съгреши, до там нататък всички, които се раждат като негови наследници, също са преходни, също имат тази нова самоличност, която придобиха вследствието на съгрешаването, именно, че са грешници. Всички са такива, казва апостол Павел. След това обаче казва, какъвто е небесният, такива са и небесните. Ако ти си повярвал и си приял Исус Христос като Господ и Спасител, добрата новина е, че ти си като небесният, като Исус Христос. Праведен, свят, притежаваш истински живот в себе си, част от Божието семейство. И аз искам да прочита няколко стиха от Откровението на Йоан, в която Йоан описва или ни дава още една картина по отношение на това, на този нов род, на тези, които са от Христос, които са в последният Адам в Христос. А в тази пета глава той говори за агнето, за това, че той е достойно да разпечата книгата. Казва се, че има една песен, с която те се покланят на агнето. Казва се, че с неговата кръв той е изкупил за Бога хора от всяко племе, език, народ и нация. И в следващия 10 стих казва, и си ги направил царство и свещеници на нашия Бог. И те ще царуват над земята. Ето един пример за това. Като небесни, какви сме ние? Ние сме свещеници от царски произход. Ние служим на Бога. Ние сме част от Неговото семейство. Ние ставаме Божии деца, синове и дъщери на нашия Бог. Ето това е, което се случва в живота ни чрез това новорождение. Поради това, което Христос направи и вследствие на нашата вяра, на това, че ние сме го приели като Господ и Спасител. Така че Господ е направил една невероятна промяна в нашия живот. Нека да му бъдем благодарни, нека да се преклоним пред Него, пред завършеното дело на Христос, пред последният Адам, който смири себе си,
който дойде, живя на земята безгрешно, беше разпънат на кръст за греховете ни и беше възкресен за наше оправдание. Така че ние сме от небесния. Ние сме родени от Бога, ние сме част от Неговото семейство, ние сме Неговото царство, Неговите свещеници призовани да Му служат, да изявяват Христос на тази земя, да пръскат благата вест за спасение чрез вяра в Исус Христос. И последният стих също е много важен. И той е свързан с нашата нова самоличност. Свързан е с промяната, която е дошла в живота ни. По-скоро по какъв начин тя се е случила. И както сме се облекли в образа на пръстения, така ще се облечем и в образа на небесния. По какъв начин ние сме се облекли в образа на пръстения? По най-простият начин. Родили сме се на земята. Тоест, обличането с пръстения, да бъдем като пръстения, означава просто да се родим. Това обличане е свързано с раждане. По същия начин, казва апостол Павел, ние ще се обличем и в образа на небесния. Чрез раждането ни. Чрез новорождението ни. Това, че ние се раждаме от Бога, то ни променя и по такъв начин ние се обличаме и в образа на небесния. Чрез новорождението. И това е нещо, което и Исус говореше и показваше и на Никодим, когато двамата разговаряха. Той каза, че е необходимо да се роди някой откъде? Отгоре. И си каза, че ако не се роди някой отново, т.е. отгоре, той не може да види Божието царство. Шести стих казва, роденото от плътта е плът, а роденото от духа е дух. Така че когато ние се раждаме като в Адам. Грешници по природа. Одушевено тяло, което е преходно, което е немощно, което е унижено. Но когато ние приемем Христос, животът ни се променя. Ние се новораждаме, ставаме деца на Бога. Придобиваме една нова самоличност. Духовни същества в пълнота. Спасени, притежаващи Божият изобилен живот, който можем да живеем тук и днес на земята. И така да, ще има възкресение. И възкресенското ни тяло ще бъде много по-различно от нашето земно тяло. Това е Божието обещание. Това е което ни предстои. И ние вярваме, че Бог е верен и силен да изпълни това, което е обещал. Нека да бъде слава на името Му. Амин. Татко, благодаря ти за това, че ти си верен. За това, че всичко на което ти си обещал, ти ще го изпълниш. Благодарим ти за това, че ти промени нашия живот. За това, че днес ние сме нови създания чрез вяра в Исус Христос. За това, че ти ни новороди. За това, че ние днес имаме в себе си Твоя дух. За това, че ние сме едно с теб. За това, че в този живот ние не сме сами, но можем винаги да разчитаме и да уповаваме на теб за всяко едно нещо. И знаем, че където и да сме, каквото и да преживяваме, не сме сами. Но ти си винаги с нас. Няма да ни оставиш, няма да ни забравиш, няма да ни напуснеш. Благодарим ти за всичко, за любовта, за грижата, за Твоя Спасител, нашият Спасител Исус Христос, който умря за нас и беше възкресен, за да можем ние да имаме вечен живот. Нека да бъде благословено Твоето име.